Представяме ви отлична възможност за покупка на жилище в новоизграждаща се сграда в комплекс «Меден рудник». Обектът се строи с висококачествени строителни материали, енергоефективни решения, които да гарантират максимална устойчивост и комфорт за своите обитатели. Инвеститорът е утвърден и реномиран строител с над 30 годишен опит в строителството, известен с множеството успешно завършени обекти. Всички апартаменти ще бъдат издадени до ключ, което означава, че жилището ще е завършено и готово за обитаване. Тук ще откриете перфектното място за вашия нов дом, съчетаващо предимствата на градския живот с красотата на природата.